Днес ще ти дам 3 съвета с това как да контролираш порциите си, когато си в програма за сваляне на килограми. И не забравяй да останеш до края, тъй като съм предвидила и бонусче в това видео. Първият съвет, той е свързан с самия съд, в който ще консумираш храна. Ако вземеш една голяма чиния и я напълниш тази чиния, в пълна сила тук важи правилото, че окото е много по-голямо, отколкото е стомаха всъщност. Когато сложиш в голяма чиния, неминуемото желание е тази чиния да се изяде всичко в нея. И разбира се, както се казва, грях е да се хвърля храна, така че със сигурност няма да си я оставиш за после, а напротив ще се напълниш, за да можеш да го изядеш това количество, което е предвидено. Но ако сложиш в по-малка чинийка, тогава ще имаш възможност преди, да речем, ако си гладен, искаш да си допълниш още малко храна, тогава ще можеш да разбереш къде в момента си по скалата на ситост и дали въобще имаш нужда от допълнително количество храна. Следващият момент, това е чашата. Забелязала ли си чисто психологически как стои този въпрос? Когато консумираш в висока чаша и когато консумираш в широка чаша. Когато консумираме в по-тънка и по-висока чаша, това на нас чисто зрително ни изглежда, че ние приемаме много по-голямо количество течност. Било то алкохол, било то безалкохолно. Не вярвам, че някой, който е на програма за сваляне, изцяло изключил тези неща. Или сте единици. И съответно, когато пък е по-широка чашата, тя създава усещането, сякаш е по-малко количеството, което сме сложили в нея. Така че, когато искаш да сваляш килограми, сложи си в течностите, които консумираш, сложи в по-висока и тънка чашка. И третият съвет, който ще ти дам днес, той е свързан с това какво да започнеш като начало. Нискокалоричните храни преди всяко хранене. Салатка, различни други нискокалорични, които можеш да включиш, например млечни, ако консумираш и така нататък, за да може да се запълни стомахчето, да се получи една ситост и след това вече можеш да преминеш към останалата храна, която е малко по-високо калорична, за да може наистина да нямаш чак такова голямо количество от нея като консумация. Обещах и бонусче за днес. Имам 8 такива стъпки, които искам да ти дам. Ако имаш желание да ги получиш и в момента си в някакъв процес или искаш да започнеш тепърва, просто ми коментирай 8 под този пост и аз ще ти ги изпратя налично 8 стъпчици за това как да контролираш порциите. Чао, до скоро!